подреди правилно сладоледите на Sunny Eyes. Който загуби, готви вечерята до вечера. Кой от вас може да готви въобще? Аз мога да готвя. Аз мога да правя принцеси и таратор. Мими, това брои ли са? Не бих казала. Моля ден като ядена рева. Първи са дамите. Така. Не. Добре, аз съм сега. Не. Абе, те първи път не ги ли подреди по абсолютно същия Не. начин? Не. Добре, този мисля, че не е бил опитван да е тук. Този мисля, че не е бил опитван да е тук и този тук. Това трябва да е. Не. Не. Аз току-що ги наредих по... не, то ти на мен ми казаха не. Мале, ние ще си играме до утре, добре. Така, трябва да анализираме ситуацията сега. Ако се върнем назад във времето и помислим къде беше този прекрасен сладолед с ванилия и Red Fruits, без добавена захар. Аз съм сигурен само за протеиновия, че... Добре, ще сложа този тук. Този тук. И твоят отговор е не. Ти си. Да! Как да бе? Аз ги подредих два пъти така. Напротив. Оле, да бъде таратори принцеси. Това ли си избираш? Да. Значи това ще е десерт. Следвани за още вкус.